Хей, хора тук! В четвъртък, 24 февруари 2022 година, Русия нахлу в Украина, внасяйки конфликт в Европа, в мащаб, който не е бил виждан от Втората световна война насам. По това време повечето, ако не и всички политически коментатори, вярват, че победата за Русия ще бъде бърза и решаваща. А единственият реален въпрос е колко далеч ще стигне Путин, преди да спре. Разсъждението за тези смели прогнози беше доста просто. Червения ъгъл беше Русия, една от най-големите и най-страховити военни сили на планетата, водена от опитен участник във военни кампании и прословут гол до кръста ездач на кон – Владимир Путин. Докато в синьо-жълтия ъгъл беше Украина, превъзхождана числено и оръжейно във всеки възможен отдел и водена от бившия комик Владимир Зеленски. Но с течение на седмици и месеци стана пределно ясно, че победата на Русия не е близо. И това ме кара да си мисля, дали една от най-могъщите държави в света може да бъде победена от далеч по-малък враг днес. Какво по дяволите се е случило през Втората световна война? Помислете за това. Само за няколко месеца, между края на 1939 и 1940 година, нацистка Германия по някакъв начин завладява половин Европа и голямо парче от Северна Африка. Става толкова мощна, че са необходими комбинираните усилия на Великобритания, Съветския съюз, Съединените щати и целия набор от други държави, за да ги свалят най-накрая. Когато се разглеждат заедно с войната в Украина, този вид свободна военна доминация просто няма смисъл. Също да вземем предвид, че нападението на Хитлер срещу световната свобода идва само 20 години след като Германия претърпява съкрушително поражение в Първата световна война, и цялата ситуация е направо объркваща. И така, как нацистите са завладели такава огромна площ толкова внезапно и защо останалата част от Европа е била толкова безсилна да спре военната машина на Хитлер през първите му няколко години? Радвам се, че попитахте. Ако трябва да се върнем точно след Първата световна война, Германия представлявала толкова голяма заплаха за световния мир, колкото и една мокра фланелка. Според Версайския договор, подписан от новоустановеното Веймарско правителство, като част от капитулацията на Германия, Германия намалява армията си до 100 000 души и напълно разпуска военно-въздушните си сили. След известно енергично политическо извиване на ръцете и странното убедително усъкътяване на страната, Германия също поема пълна отговорност за войната и се съгласява да плати милиарди долари репарации към останалата част от Европа. Което било много добре по принцип, но на практика Германия била практически без пари. И затова Веймарското правителство измисля гениален икономически план за изплащане на нарастващите си дългове. Започва да печата пари на камиони. Да, не е нужно да имате диплома по икономика, за да разберете на къде отива това. Всички тези лъскави нови пари наводнили германската икономика, предизвиквайки масова хиперинфлация, която в най-лошия си период води до 4,2 трилиона германски марки, струващи един щатски долар. Ако сте имали нещастието да бъдете германски гражданин в началото на 20-те години на миналия век, вие не сте държали парите си в портфейл. Трябвала ви е ръчна количка. Като буквално хората са имали такива. До 1924 година германската икономика е била на дъното. Промишленото производство е било най-ниско за всички времена и е имало широко разпространен недостиг на храна, оставяйки милиони на прага на глада. Но точно когато нивите били напълно необработени, помощта дошла от един невероятен колега – Съединените щати, страна, с която Германия била във война само допреди 6 години. По силата на това, което станало известно като плана Доус, Германия взема назаем огромни суми пари от американските банки за финансиране на процъфтяващо културно и икономическо възстановяване в средата и до края на 20-те години на миналия век. Сега управлението на страната ви с земеделски кредит може да звучи малко рисковано, но Веймарското правителство не се притеснявало, защото те вземат пари от Америка, най-богатата и стабилна страна в света. Какво може да се обърка? Както се случва, този въпрос имал много лесен отговор. Голямата депресия. Този малък клъстер ударил американските пазари през лятото на 1929 година и Германия внезапно открива, че онези прекрасни американски банкери, които им дават толкова много пари през предходните 5 години, вече не си вдигат телефона. Така че да обобщим всичко. До 1930 година Германия на практика била разбита, лишена от съюзници и разполагала с армия, която била достатъчна само за да се бие с кошер
И все пак, по-малко от 10 години по-късно, те ще ли да започнат Втората световна война, като по някакъв начин се трансформират в световна суперсила с най-страховитата армия в цяла Европа. Като казвам това, знам, че такава трансформация звучи буквално невъзможна. Просто не е имало достатъчно време и това е напълно вярно. Но се оказва, че първите семена на възстановяването са засадени повече от десетилетия преди началото на голямата депресия. Виждате, още от Версайския договор през далечната 1919 година, Германия тайно възстановявала военните си способности. При Веймарското правителство, германската полиция тихомолком била обучена и оборудвана с ясно военна природа. На военните групи на Харо било позволено да се разрастват безпрепятствено в това, което скоро се превърнало в малки частни армии, и парите били дискретно насочени към изследването на забранени военни технологии. В същото време, държавно спонсорираните клубове започнали да се появяват в цялата страна. Публично те били напълно невинни спортни отбори, младежки програми, авиационни клубове, такива неща. Но тайно те били и военни тренировъчни лагери, в които се избирали потенциални лидери и се подготвяли бъдещи пилоти. Цялото поколение германци било подготвено за война зад затворени врати. Според Версайския договор всичко това било напълно незаконно, така че тези усилия трябвало да бъдат скрити от международната общност и това наистина наложило един вид естествено ограничение на германското превъоръжаване. Но настъпването на голямата депресия нанесло фискална смърт на Веймарската република и може да се каже, че човекът, който заел тяхното място, не се интересувал прекалено много от мненията на Европа. Може би сте чували за него. Всъщност той се казвал Адолф и когато той консолидира властта в Германия през 1933 година, той бил наистина уморен от Версайския договор. Всъщност планирал да разкъса този документ на спретнати малки квадратчета, за да може да избърше задника си с него. До средата на 30-те години на миналия век, Хитлер поставил началото на най-голямата промишлена експанзия в историята на Германия, докато настройва икономиката в нейната цялост към един край – война. Всеки мъж, жена и дете с функционално тяло били накарани да работят за по-голямото благо. Много били насочени към фабрики, произвеждащи боеприпаси и превозни средства за войната. Някои набраздявали полетата, а други изграждали масивни обществени проекти, включително сега известните автобани. Хитлер финансирал тези проекти чрез комбинация от методи, включително увеличаване на данъците, заеми и печатане на пари. Въпреки че използвал и съмнителни финансови практики като мифосметките, те не били единственият източник на финансиране. Цялото нещо било напълно незаконно и безнадежно неустойчиво, но Хитлер не се интересувал от дългосрочната финансова стабилност на Германия. Не. Той отивал на война и стига да спечели, ще може да изплати растящите дългове на Германия с цялата тази плячка. С други думи, той превръщал Германия в най-големия побойник на игрището и бил на път да тръгне след останалите пари за обяд на Европа. До 1935 година германската армия се отроява до 30 000 мъже и неговите военно-въздушни сили, нещо чието съществуване е забранено, се хвалят с 2500 авангардни бойни самолета. Хитлер не бил известен със своята скромност. Това е човекът, който вярвал, че хората му са част от господарска раса, която заслужава да управлява човечеството и затова той просто не можел да устои да покаже своята лъскава нова армия на останалия свят. Това, което той нарича митинг на свободата за превъоръжаване. Публично признава, че нарушаването на договора било рискован ход. Но Хитлер бил измислил страхотно малко извинение. Той твърдял, че се превъоръжава като чисто отбранителна мярка и като прави това той не заплашва европейския мир, а всъщност помага за поддържането му. Това може да звучи смешно, но това, което се случва след това, било направо лудост. Хората всъщност му повярвали. Гледайки назад, е трудно да се каже точно защо това се случва. Може би другите политически лидери на Европа просто подценяват колко опасна става Германия под управлението на Хитлер. Или може би били твърде предпазливи да разклатят лодката от страх да не хвърлят света отново във война. Но Хитлер си направил шибан малък военен парад, за да крещи за неговата гигантска нелегална армия и останалият свят просто не му обърнал достатъчно внимание, което само служи, за да направи мъжа с мустачките още по-смел. До 1939 година, на прага на най-голямата война в историята, всички тези години на трескава подготовка носят смъртоносни и изобилни плодове. Армията на Хитлер съдържала повече от 4 милиона войници,
и властта му била абсолютна, но сама по себе си не обяснява напълно защо Германия била толкова мощна сила през първите две години на войната. Хитлер може да е командвал по-силна армия от всеки от неговите врагове в сравнение едно към едно, но Втората световна война не била индивидуален матч, дори не била отборен матч. Тя била кралски грохот, включващ повече от 50 държави, и комбинираните сили на съюзниците далеч превъзхождали числено тези на силите на Оста от ден първи. Всъщност ден две, когато Хитлер изстрелва първия изстрел от Втората световна война, като нахува в Полша, на Великобритания и Франция отнема 2 дни, за да решат, че това може да е проблем и да обявят война. Така че само 54 часа след началото на войната, която щяла да продължи 6 години, нацистите били значително превъзхождани от комбинираните сили на съюзниците, които също имали повече пари, повече ресурси, повече кораби и самолети, повече сладкиши, почти всичко. И въпреки това всички сме чели историческите книги. По време на ранната част на войната, този очевиден ъндърдог минава през Европа като генетично подобрен питбул. Само за 19 месеца Хитлер успешно нахлува в Полша, Дания, Норвегия, Белгия, Холандия, Люксембург, Франция, Югославия и Гърция. И съюзниците са безсилни да го спрат. Относно това колко добре го е направил, оказва се, че Хитлер е имал трик в ръкава си – колосания си ръкав. Само 21 години разделят края на Първата световна война и началото на Втората, но през това време войната се била променила завинаги. Проблемът бил само, че германците всъщност били забелязали, че Първата световна война се води предимно в окопите, с дълги периоди на безизходица, тъй като огромни сили, вкопани зад фиксирани линии, атакуващи силно защитени позиции, със сигурност били възможни, но стрували скъпо за агресора. Но във версия 2.0 на световната война, укрепените окопи получили огромен нърв. Благодарение на напредъка на танковете, самолетите и други новодомни оръжия, които направили окопите беззащитни. Немската тактика силно зависела от тези машини, използвайки скоростта им, за да изненадат враговете с купол от танкове и моторизирана пехота. Целта била да се изненада врагът и да се унищожава отбраната им. Тази бърза буря на бойното поле била едновременно подкрепена от небето от новопроектирани пикиращи бомбардировачи, които са съсредоточили усилията си там, където вражеската съпротива била най-силна, като същевременно тормозили поддържащите линии. Вероятно знаете този подход за убиване на врага като известната нацистка тактика Blitzkrieg, дума, която буквално се превежда като светкавична война. Но колкото и да е странно, терминът Blitzkrieg никога не е бил използван от германците. Терминът бил използван от западните медии и така или иначе останал в историята и противно на общоприетото схващане, основополагащите принципи на Blitzkrieg удрей бързо и удрей силно с комбинирани оръжия не били нещо ново. Германците просто комбинирали класически военни идеи с модерни технологии в начини, които никой никога не е виждал преди. Последното парче от този опустошителен пъзел на Blitzkrieg било да се направи скромно радио. Много подобно на танковете, радиостанциите били лесно използвани през Първата световна война, но те били големи и ненадежни и техният жалък обхват ги правил почти толкова ефективни, колкото викането наистина силно. Но през Втората световна война радиостанциите били много по-малки, с много по-добър обхват и така не е нужно да сте Сун Цзи, за да знаете, че ефективната комуникация е невероятно предимство на бойното поле. И германците бързо възприемат радиото като средство за координиране на техните опустошителни атаки от Blitzkrieg. Разбира се, съюзниците също имали достъп до всички тези инструменти. Просто не са имали време да разберат как да ги използват толкова ефективно. В началото на войната британците нямали нито една специална бронирана дивизия в цялата им армия и все още силно разчитали на кавалерията. И докато французите всъщност имали повече танкове от нацистите, те не ги подредили в масови редици, както в германските танкови дивизии, а ги разпръснали тук-там сред пехотата. На повечето френски танкове също им липсвали радиостанции, което означава, че просто нямали начин да се справят с безпроблемната координация на редиците си. Тактиката на Хитлер, която сега наричаме Blitzkrieg, била толкова ефективна, че позволила на нацистите да победят враговете си невероятно бързо и често с минимални загуби. Франция паднала пред нацистската военна машина за 6 седмици, Полша за 35 дни, а Дания само за 6 часа. Съжалявам, Дания. Добре,
Има много предистория за разглеждане в това видео, но ако трябваше да обобщя всичко, за да не си кажете твърде дълго е и не гледах, щеше да бъде нещо подобно. Нацистите били толкова невероятно успешни през първите две години на Втората световна война, защото били по-добре подготвени от всички останали. Допълнителното време за подготовка позволило на Хитлер и неговите генерали да натрупат огромна, добре оборудвана армия, да получат технологично предимство пред враговете си и да овладеят нюансите на механизираната война преди всеки друг. Това, което трябва да запомните, е, че от години Хитлер знаел, че се готви за война, докато съседите му се готвят за мир. Този решаващ начален старт се оказал твърде мощен, за да го преодолее Европа. И ако Хитлер не бил започнал да вярва на собствената си пропаганда, а именно, че армията му е почти непобедима, съюзниците може би никога не биха я настигнали. Но както се оказва, до средата на войната Хитлер вече не бил ученик, който искал да открадне малко пари за обяд. Той приличал повече на луд бездомен човек, който се скита по улиците с пикня в обувките и се опитва да започва битки с абсолютно всички. През лятото на 1941 година Хитлер заповядва нахлуването в Съветския съюз като част от операция Барбароса. И 6 месеца по-късно той обявява война на Съединените щати след японската атака срещу Пърл Харбър. Макар и силна, нацистка Германия не разполагала с работна сила, нито с ресурси, за да спечели една наистина глобална война. И все пак това е, в което Хитлер в крайна сметка се забърква. Отнема известно време, но в крайна сметка по-силните и по-големи икономики на съюзниците започнали да побеждават тези насилите на уста. Пораженията се превърнали по-скоро в изключение, отколкото в правило. И благодарение на храбростта и саможертвата на безброй хора от много различни страни, един от най-мрачните периоди в човешката история най-накрая бил прекратен. Благодаря за гледането. И само да вметна, че ако видеото ви е харесало, може да гледате и някои от тези две видеа тук.